Добре, тук сме. Да започваме. 20 неща, които научих за 20 години. Здравейте хора, аз съм Илко и за тези от вас, които не ме познават, добре дошли в канала, днес имам рожден ден. И ставам на 21 години и затова реших по този повод да направя това видео, в което ви разказвам 20-те урока, които научих за живота на 20 години, на 20, не знам, за 20 години. Пълни. И тук съм си направил един лист, за да съм сигурен, че няма да забравя абсолютно нищо. Толкова повече неща има от тези 20, които съм написал, които съм научил за тези години. Но пък това е една причина да гледаме до година, да видим да ще направя същото видео. 21 неща, които научих за живота на 21. Първият урок – търпение. Хора, не мога да опиша колко нетърпелив човек бях. Особено докато бях тинейджър. И винаги гледах нещата, това е защото гледах нещата в краткосрочен план. Тоест интересуваше ме какво ще се случи тази седмица, днес, сега, веднага. Много често за големите цели в живота и не само за целите в живота, за нещата, за които ни интересува, за семейството, за взаимоотношенията ни с дадени хора, за бизнес взаимоотношенията, за растежа на YouTube канала, всички тези неща, това са дългосрочни инвестиции, ако така мога да се изразя. Затова да имаме търпение е изключително важно и мисля, че да не си слагам всичките яйца в една кошница много ми помагат за това да имам търпение. Тоест, когато аз се занимавам с няколко различни неща, аз не разчитам само на един, примерно, източник на приходи, не разчитам само на един приятел, нали, на двама, трима, четирима, но все някой ще се отзове. Разбирате какво имам предвид? Когато имаме така, винаги имам план Б и това ми дава спокойствие, да съм спокоен и търпелив в плана и плана 90% от случаите се получава, останалите 10 означава, че не е било моето нещо. Урок номер 2. Спокойствие. Дори не знам откъде да започна, но аз съм човек, който е изключително емоционален. Аз съм актьор, за тези от вас, които не знаят. И това, че съм актьор, изключително много ми помага и това, че съм емоционален, изключително много ми помага като актьор. Но понякога в живота и когато трябва да взимам важни решения, защото вече съм на такива едни години, в които доста отдавна независимо живея, в смисъл самостоятелно, как се казва, и трябва да взимам доста важни решения и за финансовото си бъдеще в момента и разни други такива неща, които правя с живота си. И за мен е изключително важно, защото от няколко години започнах да се занимавам с йога и с медитация. Това изключително много ми помага да се чувствам по-заземен, по-спокоен и в настоящия момент. И когато реагирам по-спокойно, тогава човек, когато реагира спокойно, излъчва сигурност и излъчва сигурност и в другите хора. Крайните ситуации като цяло в Вселената е хубаво, нали, той са някакви по-философски неща, но в Вселената всичко е баланс, има, знаете, действие, противодействие, т.е. хубаво е да сме спокойни през повечето време, нито твърде много да се радваме, нито твърде много да се ядосваме излишно за глупости. И аз работя много върху себе си, върху това да не бъда толкова емоционален в някои ситуации, когато мога да запазя енергията си и да я вложа, примерно да направя едно хубаво видео. Трето, действие. Хора, не мога да опиша колко е важно това нещо, защото най-големите ни мечти, стремежи и така нататък са безполезни, освен ако не действаме спрямо тях. И това малко се засича с един друг урок, който ще дойде малко по-надолу. Но колкото и да си говорим за хубавите неща, които ще ни се случат, как някой ден не знам си какво си, ако не станем днес да направим нещо по въпроса и си казваме, ние имаме време, не. Аз ви казвам, че нямате време, не знам кой ви го казва това нещо. Аз съм на 20 години и знам, че нямам време. Не знам вие на колко сте години, но ако търсите някой да ви каже, че имате време, това не съм аз. Затова станете и направете каквото трябва да направите, за да получите това повишение или да получите тази по-хубава работа, или да започнете собствения бизнес, или да започнете YouTube канала. Нищо от това няма да се случи, докато вие не го направите. Така че направете го. Колкото извинения да си намирате да не го направите, това е просто лошо за вас и на никой друг не му пука във Вселената. Вие сте единственият човек, на който му пука реално какво ще се случи с съдбата му. Така че направете го, действайте сега. Но имайте търпение. 4. Отборна работа. Това
Тепърва започнах тази година много да се замислям за това нещо. Аз като актьор винаги съм се замислял за това, че примерно един филм не би могъл да... Аз имам един от най-добрите ми приятели, той се снима в сериал по Нова телевизия и той ми е разказвал колко много хора участват в правата на този сериал. Аз имах честа да започна моята филмова кариера тази година и да участвам в продукции, които виждам колко много хора отговарят буквално повече от актьорите за това да има тая продукция. В същото време сега, когато този YouTube канал започва да се разраства и започваме да се събираме цял отбор, цял екип от хора, млади и амбицирани, аз виждам и си давам сметка как без тези млади и амбицирани хора няма да можем да постигаме същия ефект, който постигаме сега и да стигаме до толкова широка публика. Така че отборната работа е нещо изключително важно. Нали, Рим не е построен от един човек и не в един ден, но никой не е постигнал нищо велико сам. Винаги има... И това е окей. Да поискаме помощ и да разчитаме на някой за помощ е окей. Но не в здравословни. Ще стигнем до там. Следващ урок – съпричастност. Разбиране. Това... да проявим разбиране към някой, когато някакси не мислим по същия начин или не сме в същите обувки, как да кажа, е много ценно качество. Защото ние ще сме от другата страна някой път. И ще имаме нужда някой да прояви разбиране в ситуация, някой наш близък, примерно, да прояви разбиране в ситуация, в която ние не можем да обясним защо така реагираме, да речем. И някой не ни разбира. Но знае, че щом това нещо е важно за нас, значи това е достатъчна причина за тях да проявят разбиране и да не се сърдят, примерно, когато реагираме хора сме. Понякога ни се случва, нали, да реагираме по някакъв по-остър начин. Например, аз знам за себе си, че като съм в момента, като снимам това видео, ако някой дойде да ме занимава с глупости, аз ще му се скарам. Няма му се скарам, обаче ще реагирам остро, защото в момента съм в work mode и правя нещо, създавам нещо. И не обичам да ме разсейват, докато правя такива неща. Предпочитам да съм сам, не защото не сарам да влогвам пред другите, изобщо нямам такива притеснения, но просто ме дразни присъствието, защото не мога да си дам цялата енергия на това нещо. Но не го правя съзнателно и затова разбирането е голямо нещо, на което и аз се научих да проявявам спрямо другите хора и да ги изслушвам. Всеки човек иска да бъде изслушан. Това е много... Някакси двете ги завързах в един урок. Съпричастност, разбиране, слушане. Това е всичкото. Шесто. Щедрост. Хора, не знам, всички сме чували, че за да получиш, трябва да дадеш. Много хора си мислят, че за да дадеш, трябва да получиш. Много от нас така си мислим. И затова много от нас нямаме. И не говоря само за пари. Говоря за взаимоотношения, говоря за любов, говоря за 20 години. Тук някой седнал да ви говори за любов. Говоря ви за каквото си измислите под планетата Земя. Говоря ви за кариерно развитие, говоря ви за всичко, което се сетите. И това може да е под всякаква форма. В смисъл, за мен щедрост означава да дам едно левче, примерно, на някой уличен музикант, който видя днес и който виждам, че се старае за тези пари. И аз знам, че един лев за мен няма да ме събори, няма да съм по-богат или по-беден, ако го дам на този човек, но разбирате ли, ето жеста, енергията, с която правиш това нещо и посланието, което отпращаш към този човек и към каквото искате го наречете там отгоре, което го има, независимо дали вярваме в него или не. Това е щедрост за мен. Щедрост е да дам на някой от времето си. За мен е щедрост, защото аз може да съм на 20 години, обаче много добре си давам сметка колко ограничено ми е времето и не го давам за всичко и на всеки. Това също е щедрост за мен. Щедрост е когато някой друг ми даде неговото време. Аз ценя тези работи. 7. Благодарност. Не мога да... Аз не искам това да звучи прекалено клиширано и някакво сълзливо такова някакво, но аз всичките неща, които съм постигнал в живота си, сигурен съм, че нямаше да имам късмета, шанса да си го създам или както там искате го наречете, ако не бях благодарен. И говоря искрена благодарност. Аз съм от този тип хора, които... Не знам дали има такъв тип, най-вероятно, сигурно, едва ли съм единствения. Които стават сутрин и благодарят за всички хубави неща, докато си мият зъбите, които ще им се случат през деня. И вечер, като заспиват, благодарят за всички хубави неща, които им се случили днес. И по някаква причина продължават все по-хубави неща да ми се случват. Не знам, сигурно е случайно, вече години наред. Най-вероятно няма нищо общо с вселенските закони. Предполагам. Но
чисто на физическо ниво, когато човек се чувства благодарен, той е по-щастлив и затова има и сигурен съм, че тук ще излязат някакви хиляди проучвания, не хиляди, но със сигурност има едно проучване, което Ели ще намери и ще го залепи тук, за това как благодарността директно се корелира с това да бъдем щастливи. 8. Себеуважение. Хора, това много себеуважение за мен означава аз да знам къде са границите на моята допустимост и кога да кажа не. И кога нещо на мене повече ми взима, отколкото не, и кога нещо мен повече би ме унизило, отколкото би ми помогнало да се развия кариерно, духовно или всички други неща, които можете да си представите. Себеуважение е да не се самосъжалявате, бих казал. Да не се самосъжаляваме. Себеуважение е да знам, че краткосрочните жертви, които правя с примерно финансите си, от към финансова гледна точка, за мен в дългосрочен план ще имат позитивен отпечатък, така ли се казва, не знам, outcome, от резултат. В дългосрочен план ще имат положителен резултат и да знам, че работя заради себе си в тая посока, а не заради някой друг. Себеуважение за мен е да се грижа за тялото си. Себеуважение за мен е да медитирам. Себеуважение за мен е да помагам на другите хора и на тая планета да бъде по-добро място. 9. Дисциплина. Изключително важно нещо. Всички хубави неща, които ви казвам, че са се случили в живота ми, ако не беше тази дисциплина, съчетана с действието, никога нямаше да се получат нещата. Не мога да ви опиша колко е важно заедно с действието да имате дисциплина. Когато имате дисциплина, имате постоянство. И постоянство. В смисъл, те двете са, не знам, аз много ги свързвам тези двете неща, защото да действаме, се хвалим днеска и да отидем да изтичаме 20 км, на нас няма да ни е полезно в дългосрочен план. Но ако всеки ден започнем да тичаме по 100 метра или през ден започнем да тичаме по 100 метра и добавяме по 1, по 2 метра всеки път, това разбирате ли колко повече в дългосрочен план би било, ако се съберат всичките тези неща? Дисциплина за мен е факта, че откакто съм дошъл в Щатите, всеки ден снимам поне по едно видео. Има дни, в които снимам 2, както днес, има дни, в които снимам 3. Дисциплината да знаете, че вие може и да не получите някаква директна награда от това нещо, което правите. Тя ще дойде по някакъв начин при вас, защото просто така който допринася за просперитета, трябва да просперира. Просто това е вселенски закон. Така се случва просто. Но дисциплината да знаеш, че правиш нещо заради себе си, това е трудно, когато няма отгоре някой, който да ти казва прави, нали? Ето за тази самодисциплина говоря. Всичките неща, които съм постигнал, нямаше да бъдат факт, ако нямах самодисциплина. И това е едно от качествата, които най-много ценя и уважавам в себе си. Самодисциплината. Ценене на време и на енергия. Вече малко разказах за това ще е много кратко този урок. Но общо взето, хора, времето ви днес, дори когато гледате това видео, никога повече няма да се върне, така че сигурен съм, че то ще е полезно за вас, но е хубаво да си го напомняме малко по-често и да не се ядосваме прекалено много за глупости или за дребни неща, защото на никой не му пука за ние за какво се ядосваме. Със сигурност не е човека в 90% от случаите, който ни е ядосал, така че няма смисъл да си хабим енергията за тези неща. На мен, аз ви го казвам, но на мен, аз съм човек, също ми се случва понякога да си хабя енергията за глупости. Няма смисъл и се опитвам това да го огранича до минимум, колкото се може по-малко да се случва, защото енергията, която мога да избера да се ядосвам заради някакви $50 днес, където съм загубил, примерно защото е имало лошо време и не съм отишъл на работа и на никой не му пука и никой няма да компенсира, мога вместо това да дойда да снимам 2 видеа и аз може да изкарам повече от $50 от това видео, нали? Едва ли, но не, всъщност не трябва да съм с този майндсет. Дай Боже, дано. Разбирате какво имам предвид. А времето е ограничен ресурс, който всеки има само толкова, разбирате ли? Дори не знаем, може утре да го може и до утре да е времето ни. Никога не знаем. Това не означава всеки ден да живеем все едно. Харчи всичко на макс, нали? Не това, което проповядвам, но разбирате какво имам предвид. 11. Четене. Учене. Хора, аз не харесвам училището, образователно. Не училището. Аз имах прекрасно училище, страхотни учители. Много ги уважавам до ден днешен. Наистина, дълбоко уважение. Според мен, мисля, че вече е взаимно от тяхна страна също, както от моя. Прекрасни хора на образователната система, и то не само тази в България, тази, която е в ученическите години. Четенето
ако ще да четете, трябва да внимавате какво четете, разбира се, но четене на книги, четене на... Аз в момента съм си задал също така, самодисциплинирал съм се, всеки ден чета. Вчера пропуснах, признавам си. Нали, ето, shame on me. Вчера пропуснах, но всеки ден чета поне по една страница. Ако ще да е една страница, няма значение, важен е навика. Днеска ще прочета малко повече, предполагам. Надявам се. Не, сигурен съм. Но да четем книги и да гледаме и да четем, да следим стойностна информация в интернет, да продължаваме да се обогатяваме и да се усъвършенстваме. Това е голям урок, който научих за по-хубав, по-щастлив и така, какъвто искате живот. 12. Критично мислене. Хора не могат да... аз за всяко нещо така говоря, все едно е най-важното, обаче те всичките толкова много държа на всичките уроци, които съм научил през тези години. На критично мислене най-вече се научих в Щатите предния път, като бях в 11 клас. Знам, звучи парадоксално, абсурдно. Стойте, ще обясня. Там учихме страшно много и беше учителят ми по литература английска, който аз много често се спорех с него, но защитавах мнението си с legit факти от литературата. И той го приемаше и накрая имах шестица, имаше други хора, които имаха по-ниски оценки и пък винаги се съгласяваха с него. Умението да използваме мозъка си, мозъка е един от най-ценните ни активи, хора, просто това съм се убедил и е едно от тези неща, които идват безплатно, а ние обикновено нещата, които идват безплатно, не ги ценим. Мисленето, критичното, може да е разликата между един, дори не знам как да се изразя, между един отличник и между един собственик на бизнес. Например. 13. Приятелите. Това е голяма тема за мен, защото заради моята честност и искреност, много често хората, понякога до болка искреност, хората понякога са ме гледали странно и преди като бях малък си мислех, че проблема е в мен. Сега си давам сметка, че проблема не е в мен. Или не само в мен, разбира се. Не казвам, че съм светец, Бог и така нататък. По никакъв начин, но... много е важно с какви хора се обграждаме. Просто е изключително важно. И ако някой не носи по никакъв начин стойност в живота ви, пуснете го да си ходи. Това е най-хубавото, което може да направите за него. Това е най-хубавото, което може да направите за себе си. Обграждайте се с хора, които ви мотивират и които ви уважават и с които растете заедно. 14. Искреност. Вече казах малко за това, но общо взето аз не обичам да лъжа и не лъжа никога и затова хората знаят, особено тези, които ме познават, че ако не искат да чуят истината, по-добре да не ме питат за мнението ми, защото аз ще бъда искрен. Но мисля, че като цяло, нали, дори да не е толкова в краен, как да се изразя, не е толкова силен аспект, да бъдем искрени е не само в полза на другите, но и в полза на нас, защото нямаме в крайна сметка време аз нямам време, знам да лъжа. Ако лъжат другите, какво опитвам се да излъжа себе си, другите ще излъжат себе си, не. По-добре да бъдем искрени с хората, това решава проблеми, това предотвратява проблеми, било то в взаимоотношения, в бизнес взаимоотношения, в каквото искате. Просто да бъдеш искрен е много по-лесно и да. 15. Позитивна настройка. И тук съм си записал в скоби да очаквам най-доброто. Хора, не мога да ви опиша колко много хора, които срещам всеки ден, дори тук на работа. Всеки ден отиват на работа и са намръщени, и са готови да мърморят и да очакват някой да им се скара за нещо и така нататък. Шефа или не знам си кой. Хора, разбирате ли, че разликата между успешните и неуспешните хора е какви очаквания имаме и какви цели имаме. Нали? И хората, които очакват винаги най-доброто, им се случва най-доброто. Хората, които очакват най-лошото, им се случва най-лошото. Така че тук в главния компютър са работите. 16. Математиката до 6-ти клас и важността на числата. Хора, това е много тясно свързано с един друг урок, който може би който е следващия в списъка. Изключително важно е да можем да смятаме. Това съм се убедил. Ако не искаме да ни лъжат, ако искаме да имаме контрол над финансите си по някакъв начин, е изключително важно математиката до 5 или 6 клас. След това не е. Важно ни е да смятаме проценти, но важно ни е да можем да броим и да умножаваме до 100. Това е. И това се свързва с следващия урок 17, който е да правим разликата между мнение и факт. Знаете ли, напоследък много често чувам крипто е скам, мултилевел маркетинга е скам. И то обикновено от хора, които никога първо не са правили такъв тип
инвестиция или бизнес. Второ, те нямат представа за какво говорят. Те са чули нещо, което повтарят просто нечие чуждо мнение. И е изключително опасно, особено когато взимаме примерно финансов съвет от човек, който няма представа от финанси и няма финансово образование. И това нямам предвид да е завършил в бизнес администрация, в американския. Не. Имам предвид човек, който разбира всъщност от финанси, наистина, който има финансова грамотност. Много опасно да взимаме мнението на такива хора и е много по-лесно да четем фактите и числата обикновено разказват фактите или нещо, което е доказано някъде. Особено когато правя бизнес, когато правим бизнес, е много по-лесно да гледаме фактите. Колко числата разказват всичката картина. Няма нужда някой да казва това работи ли, това не работи ли. Ако работи от 40 години на пазара и всяка година се разраства и генерира милиарди долари, това е legit бизнес. Нали, в момента визирам мултилевел маркетинга на конкретни компании, примерно Forever. И това какво има да каже баба Ангелина с нейното професионално мнение, което никога не е имала, нали, бизнес и така нататък, няма значение и правете разлика между мнение и факт. 18. Толерантност. Това много така долу-горе се свързва с това, с разбирането, което казах, но искам и още нещо да добавя към това нещо, че понякога на мен ми се налага да бъда толерантен към хора, които, примерно, аз искам най-доброто за тях и искам да им помогна, но те не искат моята помощ. И това е окей и трябва да проявяваме толерантност към такива хора. Не мога, просто всеки път влизаш, човек. Опитвам се да снимам, когато той човек няма да се появи на канала. Той всеки път идва, разбирате ли? Това е един от най-добрите ми приятели, базикам с него. Шумиш ми в момента, да знаеш. Тук през пердета ли минаваш? През пердета? Ами да, защо не затваряш? Защото забързвам. Само се появи и... Толкова, това е Георг. Той участва в почти всяко едно видео, за квартиранти сме тук в щатите. Да проявявам толерантност дори към хора, които не разбирам и които не разбирам защо не просто направят по-хубави неща за живота си. На мен ми е трудно, но нужно е понякога да проявявам толерантност към различните хора и хората, които не мислят като нас. Това включва каквото си поискате, това включва жените, малцинствата, хората с различна сексуална ориентация, това включва хората с различна финансова ориентация, с всичко. Толерантност. 19. Духовно израстване. Това е голямо нещо. За мен духовното израстване, хора, аз вече разказах за това, но за мен беше изключително важно да започна да работя повече върху себе си, върху това да медитирам, да оставам със себе си, да се вслушвам в себе си и да се опознавам все повече, да научавам повече за света и за това какво е отвъд. Какво е това голямото нещо, към което, нали, защо сме тук. И съм много благодарен и на моя духовен учител Сана, която дори не само директно, но и индиректно е много повлияла моето духовно развитие, ако така мога да се изразя. И 20-то, като казахме, нали, това, за което сме тук, мисията, пътят е един урок, който всъщност научих докато бях тук в щатите, си изкристализирах. Защо съм тук? Каква е моята мисия? Какъв е моят път на живота, на моето призвание и така нататък. Аз съм актьор на първо място и искам да променям и съдбите на хората и начина им на мислене, и към по-хубаво, разбира се. Това се получава чрез изкуството. Получава се. И освен това, чувствам чувствам го като вътрешна мисия да споделям с хората и да помагам на хората чрез тези неща, които научавам на тази крехка възраст. Чрез моя YouTube канал, например. Също считам за моя мисия да помогна на колкото се може повече хора да не живеят начина на живот, който не обичат. Разбира се, трябва да положат усилия и работа, за да се случи това нещо. Но имам предвид примерно 9 до 5 тип живот, работа, която не харесваш. Аз не харесвам работата, която работя тук в момента. Признавам си, това не е моето нещо. Аз не мога да оцелея, не чувствам някаква вътрешна борба. И искам да помогна на колкото се може повече хора да се измъкнат от рат рейса, така ако можем да се изразим, като правят нещо, в което вярват и което има смисъл за тях. И което носи стойност.
и което ги прави щастливи. И хора, един бонус урок, който ще ви дам, това е щастието и важността на щастието. Ако не сме щастливи от това, което правим, каквото и да правим, на когото и да помагаме, нищо на света няма смисъл, ако не прави нас щастливи. И с това ви казвам благодаря, че ме гледахте. Може да се включите в моя отбор. Ако искате, имам отбор от доброволци, които ми помагат да пишем субтитри, за да може хората да ги гледат на различни езици. Тук ще излязат различните позиции, които са свободни. Това е прекрасен начин да си подобрите уменията. Много бих се радвал да бъдете част от нашия отбор. Може да ме пишете или на мен, или на монтажистката, или също може да се включите в участие за giveaway. Има 3 необходими условия. Първо да харесате това видео, да се абонирате за канала и да оставите долу коментари, да кажете кои са нещата, които вие сте научили за живота. Не е нужно да са 20, може и да са 2. Победителят ще бъде обявен в следващото видео. Ако не сте спечелили в предното, можете да участвате отново. Благодаря ви, че ме гледате и че ме подкрепяте и ще се видим в следващото видео. Чао!